само преди 2 дни. Левски с 44 точки на 14 точки от върха. Любопитно е, че в всички домакински двубои през сезона за ЦСКА, независимо дали се играят на стадион Българска армия или на национален стадион, червените са получавали попадение във вратата си само в един матч и това се случи при загубата от Лудогорец на Българска армия. Пети матч през сезона между двата отбора. 2 победи за ЦСКА с 3-0 и 1-0 за първенство. 2 равенства 0-0. На петия двубой между Левски и ЦСКА през настоящия сезон. Да си пожелаем атрактивни 90 минути. Първи с топката ще играят сините. Много рисковано връщане назад към Блажевич, който греши. ЦСКА може да открие с гол от съблекалната спасяване на хърватския вратари. Просто не очакваха за пореден път пресиращите действия на ЦСКА. И Иван Стоянов бе на път да отбележи попадение от малък. Еднократно добре с мачове от този калибър. Какъв шанс за Левски. Греда и след това проблем при добавката до красив гол на Орлин Старокин. Но какъв удар на Орлин Старокин. Капитанът на Левски и юноша на ЦСКА с много красив удар и решава да играе на двойно подаване. Това е опасно. Удар на Гаргоров и топката Изус до Горан Блажевич. Борба за позиция. Това е възможност за Крачунов. Блажевич не е особено убедителен. Добър пас към Макриев. Опит за двойно. Джаксън Менди изпуска Бастос. Това е шанс за Левски. О, какъв пропуск. Първа сериозна грешка и в защитата на ЦСКА, защото качайки зад гърба на защитата. Сега нов удар от дистанция. Този път далеч по-лесен да бъде заменен в началните минути на второто по време. Сега обаче отбелязваме положение пред Гаргоров, който стреля с десния крак в тялото на защитник. Можност на Мартин Петров да нахуе мощно. Огледа се Мартин Петров и загуби ценни секунди, в които можеше да подаде към веднъж и още веднъж. Прекрасният шпагат на Мореца от тогава. Неизменно на резервната скамейка. Сега шанса. Червените удари. Отново неточен. Маркович на скорост. Много центриран удар с глава над вратата. Менци Василев прати топката в Вено. Поне аз не видях игра с ръка на някой футболист от Левски. Остава топката в наказателното поле. Спасяване на Блажевич. Крачунов се размина. Дивани също ударът като че ли бе на Чочев. Менди за Гуидо Дивани. Той успява да овладее между трима. Ето го и удара на Крумов. Това беше изключително близко. На Левски от тази камера може би ще се види колко близо бе шутът, но около 50 сантиметра от лявата града на Колев. Удар с левия крак, решава да подава към Иван Стоянов. Той е в наказателното поле. Иван Стоянов напредва. Тук някъде е време за комбинация. Връща топката назад, но там няма футболист на ЦСКА. Подхлъзва се Вентислав Василев и Кевин Бру успява да овладее. След това и удар с десния крак. Решава да не рискува. Колев боксира. Преживя няколко тежки минути. Сега обаче ЦСКА има добра възможност. Подаване и това е засада. Гледаме тук. Ако това е момента на паса, положението наистина е много спорно. Станат на местата си. Много рисковани действия на Пламен Крумов. Хубава дукция между двата столични отбора. Шанс за сините в края на този двубой. Имаше сигнал обаче за нарушение още преди Рафаел Бастос да отправи този удар. Точно минута толкова остава до края на назначените 3 и отново Иван Стоянов. Може би за последен път нещо опасно. Възможност и гол. ЦСКА измъква най-вероятно 3-те точки дълбоко в добавеното време на този матч. Удар с глава, който влиза в мрежата. Аз струва мисля, че Пламен Крачунов бе футболистът, който го нанесе. И така секторите А и Г избухнаха в радост. Виждате и радостта на Стоян Колев. Третата минута на продължението. Без нея Кевин Бру, но може би и Блажевич носи вина. 2 метра висок вратаря на Левски. Не се намеси в малкото наказателно поле и бе разстрелян от 3-4 метра след изстрела с глава на Пламен Крачунов. Най-вероятно в този момент ще видим и повторение на гола, с който червените поставят в нокдаун или не знам вече и в нокаут своя съперник. Ето го подаването. Абсолютно оставен сам. Арсен Туре бе човекът, който трябваше да се грижи за Крачунов. Не го направи, остави го сам. И удар с глава от упор, никакъв шанс за Блажевич.